Обичам пътуванията. Обичам да бъда горе и да поглеждам към земята с хилядите човешки истории. Обичам облаците и полета. Обичам свободата. Всяко пътуване е моя сбъдната мечта. И с всяко пътуване откривам частица от себе си по непознати чужди земи. Много хора мечтаят да имат най-добър приятел. Аз имам три – Деси, Йоана и Дейси. И този път ще ви отведем на пътешествие по-женски в Амстердам. Фотогеничният град на червените фенери, на сирането, на тревата, на тесните високи къщи, на каналите и стотиците мостове. Градът с ужасно скъп, но супер добър градски транспорт. Град пълен с цветя, чието жителки никога не ходят по домашни дрехи. Да го разгледаме. Трябва да кажа, че пътуването ни до Амстердам никак не беше бързо и лесно. Тръгнахме от София в 11, сега мисля, че минава 8:30. Полетът беше бърз, обаче се оказа, че Амстердам е на 150 км. И трябваше да чакаме автобус около час, който закъсня. След това пътувахме много-много време. След това чакахме много време да се вземем билети за трамвая, който се оказа, че е развален и се забавя днеска. Обаче изкарахме някакъв луд късмет и дойде по-рано. И сега сме в някакъв напълно нов квартал, който се намира на брега на морето. И отиваме да си намерим Airbnb-то. Надяваме се да имаме хост и да не спим на улицата. Почакахме си около 1:30 на една невероятно голяма опашка за Кьокенхоф и тъкмо дойде нашия ред да се качим на автобуса и ни казаха, че парка е затворен, защото бил фул от хора. Направо не мога да опиша как се чувства в момента. Гладни. Можеш да правиш различни неща в Амстердам. Да ходиш безцелно по улиците, да ядеш, да стоиш на припек на брега на канала, да се повозиш на лодка, да караш колело, да пазаруваш цветя и най-вече да се снимаш. Или пък да отидеш на църква. При нас от чисто любопитство, но за местните явно неделна традиция. Добре дошли на червените фенери, едно от най-популярните места в Амстердам, пълно с туристи, жени под наем и наситен аромат на трева. Кварталът се намира около стара църква в града, а гледките поне за мен не бяха приятни, нито ароматът. Но със сигурност трябва да го видите, ако сте дошли до Амстердам. Малко се прибрахме, отиваме да намерим някаква свясна храна за хапване, защото предимно това, което ядат тук е пържено, пържени картофи навсякъде, мазно и нещо не ми хареса храната. Ти е френски тела да не са пържени с пържени картофи. Остатва. Хем сладко, хем сурено.
Сладко-солена близалка. Къде е солена? Абе, солена е в началото, като е близнес. Сладко-солена. Нещо пада. Явно имаш толкова, аз нямам. Ах, пръсници! Гледай, гледай! Днес дойдохме в друга част на Амстердам, вече е вторият на ден тук. Вчера, честно казано, изобщо не бяхме очаровани от туристическите места. И днес слязохме на централна гара и вместо наляво, където са червените фенери и всички други забележителности според Google, тръгнахме надясно. И се озовахме в едно много приятно местенце в града, където досега не сме срещнали туристи. Много е спокойно, архитектурата е много красива, както и навсякъде друга, дето за мен се вижда една хубава къща. Отново има канали, мостове, лодки, но е много по-спокойно, непретъпкано, няма толкова много хора и е много приятно за разходка, даже в тази част на града изключително много ми харесва и заради нея със сигурност бих се върнала отново в този град, така че първото впечатление не винаги е решаващо, особено на мен изобщо не ми харесват туристическите места и обичам по-местните, там където събират хора от града, където има locals, както се наричат, за да мога да го изпитам такъв какъвто е, без тълпите с туристи. Ето вижте. Единия стои и всички трябва да Хърлям. Холандския музей на историята и изкуството. Тук според Google е събрана история от средните векове до сега на холандците. А ако обърна камерата насам. Освен тях, отзад ще видите и музея на Ван Гог. Така че ако някой е по музеите, може да дойдете и да ги разгледате. Ние, за съжаление, нямаме време да влезем в нито един. Там отсреща, от другата страна, има още интересни музеи зад мен. Може би, малко съм рошава, извинявам се. Може би трябва да направим едно пътуване, което да е изцяло посветено на посещение на музеите, ама за сега си оставаме с голямото ходене. Тък му слязохме от влака и вече се намираме в Айндховен. Това според Google е един от най-старите градове в Холандия, само че в момента е технологичен център, изглежда доста модерен и хубав. Ние имаме около 2 часа да се поразходим тук и да пием кафе и след това отиваме към летището. Сега ще ви покажа как изглежда.
журналисти каза, няма ли да запишем край на влога, и ето ни на летището записваме края на влога. Момичета, как се чувствате в края на това пътуване? Много добре, много ни хареса и много благодарим на организаторите Ани и Дейзи. Искам да отбележите нещо, да. Да, искаме да благодарим специално на Вокчета, че този път не ни изгуби Ани, никъде не ни където изгуби. Бяха. Беше много най-добрия гид. Да, и между другото и ядохме, нали, докато обикаляхме. Нали, не ни остави гладни, след като да ни обърка някъде. Не ги оставих да гладуват. Браво. Като цяло ни хареса Амстердам. Лично за мен това не е град, в който ще се върна с огромно желание. Не е като Париж, като усещане, но при всеки е различно. Аз съм изумена как холандците са построили Инстаграма Болград още през 1600-та година. Така че Амстердам е много фотогеничен всъщност, и ако ви се идва да си направите хубави снимки и да видите нещо различно, елате. Храната не е нещо, от което съм очарована, ама става. Иначе пък я поднасят хубаво, както и напитките. Изобщо тук има внимание към всеки детайл. А за сега това е от нас. С влог ще се включим скоро, като отидем някъде. Нещо единствено като дърветра отзад.